Продължаваме с традиционната ни петъчна спортна рубрика. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта GoBG. Здравей, Веско! Здрасти! Започваме с предстоящите четвъртфинали в Шампионската лига. Много интересни са те. Реал Мадрид срещу Ливърпул и Байерн Мюнхен срещу ПСЖ. Кои са по-скъпи отбори, ако се съди по трансферната стойност на футболистите им? Да, това са двете най-интересни двойки от четвъртфиналите в Шампионска лига. За последните три години два от финалите противопоставях именно Реал Мадрид, Ливърпул и Байерн Мюнхен, ПСЖ. Останалите двойки са Манчестър Сити, Борусия Дортмунд и Челси срещу Порто, който изненадващо елиминира Ювентус в предната фаза. Иначе в момента състава на Мърсисайд си е по-скъп от този на Реал Мадрид. Английският отбор оценен малко над 1 милиард евро срещу 745 милиона евро за кралския клуб. Баварците и парижаните са почти равни в този показател, съответно 826 милиона евро срещу 869 милиона евро. Разбира се, в GoBG сме подготвили подробна табличка за цените на всички участници на четвъртфиналите в Шампионската лига. За жалост, за Реал Мадрид няма да играе капитана Серхио Рамос, което наистина много голям удар за кралете в мачовете срещу Ливърпул. Байерн Мюнхен няма да може да разчита на водещия си голмайстор и най-добрия футболист за 2020 година в света Роберт Левандовски, който получи контузия с националния отбор. Това са наистина много големи за двата, големи проблеми за двата отбора. Ще отнеме малко от блясъка на сблъсъците, но въпреки това мачовете се очакват с голям интерес. Интересното е, че Реал Мадрид спечели последните си три матча срещу Ливърпул, включително финал през 2018 година с 3-1. Между другото, това беше последната среща на Кристиано Роналдо за кралета в Шампионска лига. ПСЖ пък продължава да има положителен баланс срещу Байерн Мюнхен, въпреки че през само за финал от баварците с 0-1. Френските богаташи водят с 4 срещу 5 победи в директните матчове, а головата разлика е 12-12, което също е питно. Веско, Кристиано Роналдо хвърли капитанската си лента в матча на Португалия срещу Сърбия. Какво се случи после с тази лента? Да, знаем, Кристиано Роналдо буквално изпусна нервите си в Белград след като негов гол в 92-та минута беше отменен. Той щеше да се превърне в победен гол за Португалия. Матча завърши 2-2. Безспорно това е една от най-скандалните футболни истории от началото на годината, но е на път да се превърнен в прекрасна благотворителна клауза. Хвърлената от Роналдо капитанска лента е обявена за продажба в опит да се събере пари за лечение на болния Гаврил Джорджевич. Става въпрос за 6-месечно бебе, което не може да живее без специален апарат и специално лечение. За него са необходими 2 милиона 500 хиляди евро, на наистина много-много голяма сума. Историята се превръща все едно, че в Холивуд сценарий. Един от служителите от националния отбор на Сърбия взел лентата и мислил да я дари в музея на Сръбската футболна федерация, където разбира се да бъде изложена като ценен експонат и феновете да могат да и се радват, но се сетил за историята на детето, която съобщен в медиите и направил този благотворителен търг. Дарените следват едно след друго, като някъде видях, че вече са събрани 7 милиона 500 хиляди евро. Дано това е вярна информация, не знам колко е доверна. Не е изключено и самия Кристиано също да се включи в благотворителния търг. Знаеме, той, Лео Меси, въобще всички известни футболисти редовно помагат нуждаещите се. Така че това е една наистина много хубава история. Се надявам всички да завърши с щастлив край и малкото да успее да живее нормален живот. От футбола те насочвам към штангите. Утре започва Европейското първенство по вдигане на тежести в Москва. Има ли българи сред фаворитите в отделните категории? С заявки за титла и медали тръгват родните щангисти за Европейското първенство. Има общо 14 състезатели, 4 при жените и 10 при мъжете. Те ще ни представляват в руската столица. Европейското беше отлагано няколко пъти, но в крайна сметка ще се проведе от 3 до 11 април. По предварителните заявки, дадени на сайта на Европейската федерация, Ангел Русев, Стилян Гроздев, Карлос Насарто и Васил Маринов и неутрализиран австриец Давид Фишеров са фаворите в своите категории. Тук трябва да направя уточнение, че под заявки в штангите се разбира фаворити. Преди всяко състезание
Штангистите дават заявки с колко килограма ще отчат и по този начин се разбира дали се целят в призовете места или не. И на финала да завършим с нещо забавно. След като Северна Македония поднесе изненадата и победи Германия тази седмица, се появиха информации, че Скопие ще издаде македонски паспорт на един от нападателите на Германия, Тимо Вердер, който направи впечатляващ пропуск. Първоаприлска шега ли се оказа тази информация? Тимо Вернер, от когато премина в Челси, известен със своите пропуски, той може, разбира се, да се види в GoalBG, сме пуснали специално видео. Няма как да вземе македонски паспорт и да гражданите на борт по-точно на Македония, на Северна Македония. Тимо Вернер, всичко беше в сферата на шегите. И само извинявай да те върхам штангите, защото щях да забравя една много важна информация да кажа. 16-годишният Карлос Насар, за когото това ще бъде дебют при мъжете за България. Повава вниманието към себе си наскоро, след като се появи видео как подобрява световния рекорд в изтласкване на своята категория по време на тренировка. Да се надяваме успее да го направи на европейското първенство. Успех желая на нашите състезатели. Веско, благодаря ти и теб за участието и за тези интересни новини в традиционната ни петъчна спортна рубрика.